Здравейте, хора! Днес е отново време, но това е време за пранк. Когато на какъв сте пранка, Марио сега спи и аз ще го събуда. И вие през това време събудите за канал с камбанката, ударете един лайк и пишете долу в коментарите в видео, ако искате. Също така имаме и мега яко аламера, пуснахме нов вкус. Аз ще го купите. Без линка. Хора, го събудим сега. Това видео нека събере 10 000 лайка и отново ще има пранк. Имате 5, 4, 3, 2, 1, край. Абонирайте се бързо. От 5-6 минути чакаме вече. На 7-та минута тръгваме. Хора. И да прочитаме с какво ще го събудиме. И сетих се. И хора, и надявам се да стане пранка, но ще види. И това, което предпочитаме да стане пранка. И хора, и това видео да стане хора. И това е. И това хора чакаме от 7 минути. Чакаме от 7 минути. Хора. Хора, ще има още такива видеа, обещавам ви. В събота очакайте нови видеа. Не успях да направя тази събота сега, защото не успях да направя съботата видеа, защото имах работа и не можах да го снимам това видео. Затова го снимах в вторник. Аз трябваше да